изчини картофи. Какво искаш? Добре. И въпрос номер 10. Готови ли сте? Кое от следните традиционни гръцки ястия е приготвено с риба? А. Мусака. Б. Гирос. В. Какавия. И Г. Сувлаки. Кое от следните традиционни гръцки ястия е приготвено с риба? От риба е какавия. За Алтънови и Джанатови отива точката от 10-ти въпрос. И така, внимание, бонус въпроса, с който ще завършим класирането. Да видим. Чета. Тук на сцената, след нашата гръцка вечер незабравима, знаете ли кой е той вече? Саки Зверев, точно така. Има ли фенове? Вие, нали? Добре. Искам да ми кажете сега в следващия въпрос. Коя е най-популярната песен на Саки Зверов в Гърция?